Моето любопитство как нещата в горите могат да се оправят, ме води до Доспат. Днес имам среща с един възрастен, много уважаван лесовъд, Вергил Байкалов, директор на горското стопанство. Той е бил махан от длъжност при почти всяка смяна на властта в България, но всеки път го връщат, защото излиза, че без него това стопанство просто не върви. Днес съм на еднодневно обучение по лесовъдство. Помолих го да ме кара към най-голото и най-изсеченото място в неговото стопанство. Голото хич не беше толкова гол, ама гората не беше много гъста и на сравнително малка площ имаше дървета от всякакви различни възрасти. На това поле се експериментирали с премахването на въобще всичките големи дървета, когато малките са на определена възраст. Защитата трябва да е на лице на майчина дървостоен, нали? До момент, когато вече имаме достатъчна наситеност на площа и територията и тогава вече да освобождаваме, да вкараме повече светлина с цел да укрепне. Добре, това много ми е интересно. При положение, че има толкова много пари в горите, очевидно, защото всичките са се хвърлили като хиени в горите. Добре, как поне ако от това трябва да се храниш, защо цялата техника, дето видяхме, цялата държава е толкова отчаяна, стара, никой ли ни дава пари за някакъв нов трактор? Никой. Ние тук водим така наречена дясна политика. Аха. Да, дясна политика, да. Разбрали? Да. Въпреки урока траеше няколко часа. Важното за всеки да разбере е следното. До такава интензивност можем на определени места да сечем при много строг контрол. Махаш ли майките обаче, преди децата да са пораснали поне до 8 до 10 годишна възраст и децата се заминават. Големите пазят малките. Явиш как в природата някакви закони важат навсякъде. Но няма практика без теории. Разбирам, че всичко започва с подробен лесоустройствен план за 10 години напред. Знае се във всеки сектор на гората кога какво трябва да се случи. Подробен план в кой сектор, колко да сече, какво да се сече и кога да се сече. Има предписания за залесяване, видова дървесина, за всичко. Въпреки, че на това стопанство нямам съмнение, че хората си грижат за гората, като биха погрижали за собствените си деца, предполагам, че със следостройствените планове в България по принцип е точно както с законите. Перфектни са, само че няма кой да ги спази. Но не ли е така по-разумно, просто ако имаме все такива съвестни горски служители, просто да разчитаме на тях и да хвадат с една четка с боята в гората и да преценят. Това може, това не може, това може. То това е реално бъдещето на лесовъда. Да. Реално бъдещето на лесовъда се свежда това да влезне сам да прецени какво може да върши в даден вид гора. Я виж колко е лесно. В цяла Европа лесовъда минава през гората и чисто сърдечно боядисва дърветата, които трябва да бъдат отсечени. Без предварителен план, просто защото човека разбира от професията си и няма странични интереси. Това в България е мечта за далечно бъдеще. Излизайки от гората ме обясняват за страшната приватизация на горския сектор. Дясна политика. Горските служители са превърнати в военни без пушки. Един трион нямат. Всичките сгради са продадени от една редица премиери и министри по горите. Тракторите са продадени за скрап и предприятията, които преди са били собственост на горското стопанство, сега има частни собственици. И на всичките тях борбата е за възможно най-много и най-евтина дървесина, за да ги направят най-много на гради и дъски, но най-вече на пепел или на дърва за огрев. Всичко стана частна работа, от самото сечене в гората до износа на каквото да е било дървано.
Основният бизнес за стотици малки и по-големи цехове е да бичат дървесината. След търговията с дърва за огрев, това е най-развитото производство, ако така можем да го наречем. Но в България много рядко ще намерите цех, който даже да изсушава избичения материал. Даже с рендосване не иска да се занимават, да не говорим за производство на каквито и да са били дървени изделия. И така излиза, че освен да продадем гората за огрев със средно 60 лева на кубик, продаваме така наречен строителен материал за около 200 лева на кубически метър. Най-голямото количество отива в Турция. Някак си все още не мога да повярвам, че нещата са толкова първобитни. И тръгвам за една обиколка от няколко дни да видим производители на, да речем, нещо свестно от дърво. Първата фабрика произвежда висококачествен паркет и дюшеме от дъб и бук. И първото нещо, което научим от собственика е, че на него му е по-изгодно да купи трупи от чужбина. В България цените са високи, няма качествен материал и не можеш да разчиташ на нормални и коректни доставки. Между другото, за вашите сметки, един кубик качествена дървесина от дъб, например, лесно струва 1000 лева. 1000 лева! В България реже част от трупите, за които биха дали 1000 лева на кубик за огрев. За 60 лева на кубик. Защото е по-лесно, по-бързо и никой не пита за документ за произход или други сложни сертификати. За момент обаче се радвах на едно работещо предприятие. Работещи хора, един хубав, качествен български продукт. В другото крило на фабриката обаче намирам извънземни машини, но увити в найлон. Защо тези пък не работят? Това изглежда като сериозни машини. Ами да, доста сериозни са и като габаритни размери, и като производствен капацитет. Тези машини какво правят? Значи това е цяла линия за производство на дюшомета с клик система. Клик паркет. Първият основен проблем, това е ритмичното получаване на суровина. То е свързано както с наличните количества, откъдето можем да си ги намерим, второ и с качеството на дървесината. Качественият материал, който ние заявяваме, не го получавам. Годините, отколкото аз съм в този бранш, това са 18 години, количеството на дървесината непрекъснато намалява. Информацията, която като граждани на тая държава мога и имам виждане, че те се изсичат, без да се правят каквото и да били грижи да се полагат за по-нататъчното развитие или за лисяването на гората. За мен беше по-добрата организация, когато бяха от държавните горски стопанства и нещата бяха контролирани, организирани. Трудно намирам хора, които да започнат работа. Причините са няколко. Процентът е доста голям на младите хора, които излязаха в работоспособна възраст в чужбина. Другите хора, които останаха, са трайно безработни. Или хора, които имат странични доходи, които не искат да се хванат на работа. Хората ги няма, останаха клиентите и пазарите, които, ако продължаваме в същия дух, и те няма да ги има. Няма материал, няма хора и няма оборотни средства. Качествен паркет или дюшеме струва от производителя между 2 и 3 хиляди лева на кубик. Къде 60 лева кубик за огрев, къде 2-3 хиляди лева за един свестен продукт. Предвид, че пазари за паркет има колкото искаш. На другия ден съм в цех за седалки и облегалки от фурнир. Тук научих, че при производството на такива факторът труд е много голям. Има много процеси и всичко става на ръка. Една сграда, няколко загряващи преси, валици и други дребни машини и човек произвежда седалки и облегалки.
когато ги смяташ на обем, тези продукти излиза на около 5000 лева на кубик. 5000 лева. Колко по-разумно човека може да се възползва от гората. Фабриката беше близо до Стара Загора. Понеже имахме сигнал, че и там много се сече около ромския квартал, бяхме длъжни за кратко да видим за какво става въпрос. Колите хълмове говорят за себе си, но нека видим. Въпреки, че трябва да се каже, че дребните нарушители, хората с каруците, не са основният проблем в горите ни, все пак те секат на места около махалите си и по този начин тотално развалят средата, в която живеят. Ето ви една така наречена циганска сеч. Много места, които тъкмо пак станаха зелени в България, около населените места, така изчезват. Няма ден почивка. Като кубици не е толкова много, но визуалната беля е много голяма. Една фабрика близо до Сливен. Купуват изразките на цеховете, които бичат големите трупи за строителна дървесина. От така наречените капаци спасяват малки парчета дърво и ги правят на големи плотове. Продават ги за 700 лева на кубик. Извинявай, не 700 лева, но 700 евро. 1400 лева за кубик от буклуци. Евола на тези хора. Но само за нас, зрителите, за колко върви един кубик от този материал? Отбор ли? Отбор, да. За европейския пазар 780 евро на кубик. Самата инвестиция е доста голяма тук. От порядъката вече минава милион някъде инвестиции, защото тя е още на три части нива. Значи говорим милион лева или милион евро? Евро. Евро. Да. Значи да речем, че ако човек е готов да инвестира 1 милион евро, което при всичките европрограми и банки, които участват, не е невъзможна сума. Срещу 1 милион евро, един човек може да си привърне първобитния си цех, дето прави само криви дъски, в нещо, дето води до 700 евро кубик. Така ли? Да, така може. Може да се каже по този начин. Хора, това са готови технологии. Отиваш, купуваш. Европейския съюз най-вероятно ви подарява половината като субсидия. Даваш по вид милион евро и произвеждаш. Къде са банките и къде е държавата да стимулира такива инициативи? По-надолу пак се сблъскаме с нашата действителност. В момента, когато снимахме този филм, имаше забрана за износ на сурова дървесина. Забраната е отдавна дигната, но през лятото в цяла държава складовете трупиха тонове трупи и трупчета и чакаха момента, в който пак можаха да натоварят камионите към Турция. Строителна дървесина. Това произвеждаме. Хиляди, хиляди тонове. Но какво печелим точно от това? Малко по-късно сме в Пазарджик, при голям производител на дървени детски играчки. Дървесината да се продаде от българска страна на максимална цена, което означава да се стимулира производството или добавената стойност, която коментираме. Това нещо към момента просто не се наблюдава по този начин. Ако измериме дървения материал в детските играчки, от 3 до 5 хиляди лева на кубик. На кубик. Цена на кубик в дървени играчки, тъй като в тях е много труд. Още повече, отколкото при тези с седалките, облегалките, при производството на детски играчки трябва най-вече много работна ръка. И съответно, има много добавена стойност за всеки един кубик дървесина, която изнасяме. Обиколката продължава в Бургас. Там на 200 метра от най-големия мол на нашето море има най-големия дървояд в цяла България. Кроноспан се казва.
денонощно приглъща тонове дървесина на час. Фабриката произвежда платна от пресовано дърво, наречените OSB платна. Никой не може да отрича, че има потребност за такива. Използваме ги навсякъде в строителството. Материалът е много екологичен, защото за производството на OSB се използва нискокачествена дървесина и почти няма фира и отпадък. Въпросът е, че в подобни фабрики работят много малко хора. Най-големите разходи за тях са дървесината, която купуват, гъста, лепила и амортизациите на направените инвестиции. Така че тук седи един огромен завод и сигурно кмета на Бургас ще го хвали като голям двигател на бургаската икономика, но освен 200-300 човека, които работят в този дървояд, каква е печалбата на българския народ от цялата тази работа? Искам да кажа, че в този момент на нашето развитие като икономика и като държава ни е прекалено рано да дадем път на видове производство, които изключат тотално факторът човешки труд. Особено в провинцията има над 1 000 000 работоспособни, които едва ми имат нещо да правят. И именно тези толкова много разчитат на работа, свързана с гората или ценните ни земеделски земи. 200 км от Бургас в горите до Павел Баня се намира подобна фабрика. Тук от самата табелка над портала на завода вече става ясно, че почти цялото производство се изнася към Турция. Базата не е толкова спредната като тази на Кроноспан в Бургас, но заводът е огромен. Каквото между другото направише доста лошо впечатление, беше, че охраната на завода полудяла, когато видя камерата и ни изгониха от района. Бяхме заснимали каквото ни трябваше, така че ни беше все едно. Но защо? Аз отдавна вече не обръщам внимание на това, че по-голямата част на дървесината няма въобще никаква горска марка. Въпреки, че властите твърдят, че незаконна дървесина в България няма. Но законна или незаконна, проблемът при тези огромни дървояди е, че тяхните шредъри ядат всичко, включително и по-качествена дървесина, която може да бъде използвана и за много по-висши или, да речем, благородни продукти. В една държава като нашата, когато има един голям изкупвач, който плаща в брой за всеки тир дървесина, която ще му бъде докарван, има риск доста голямо количество от суровините на тези OSB дъски да не е от съвсем правилния произход. Но, освен всичко, има нова мода в българската гора. Фабриките за OSB дъски и всичките банцизи в България пасти да ядат. Големия бръзнач на българските гори ще бъде производството на пелети за огрев. Пелети за огрев са много ефективно за отопление. Така е, много повече от дърва, например. И ако действително ще бъдат направени от стърготини и от отпадъци от дървообработещата индустрия, даже от цели дръвчета от най-ниско качество от контролирани сечища, пелети са решение за отопление за стотици хиляди къщи в България. Но фабрики за пелети никват като гъби в България. И техният капацитет вече е много по-голям, отколкото има суровина за тях под форма на стърготини или други отпадъци. В близките години милиони кубици първокачествена българска дървесина ще бъдат изядани от шредерите на тези фабрики. Фабрики, където пак ще работят само човек и половина, и не носят никакви приноси за нашето общество. Горите ни ще бъдат изнесени в чувалчета по 15 кг. За екоориентирани граждани на други държави в Европейския съюз, където пазят техните гори като очите, докато има идиоти като нас, които са готови да продават най-ценното, което имат срещу едни пачки бързи пари.